Get ready with me за моя бал. Фита трябва да започва с нещо топ мега клошарско, точно така мисля да се Ева на Невски. Като косата, роклята и бижутата вече са сложени, така че то какво ми остана да ви покажа, освен грима. Моя фондютен свърши, така че ще използвам за цялото ми лице коректор, точно така. Към момента да благодаря на Ева и Гого, които всъщност не знаеха, че ми е свършил фондютен, но ми подариха за бал. И докато го разнасям по цялото си лице, чувам това. Малката душичката го очи кака пораства и ме изпраща за бала подобаващо. Айде си е толкова за пепата, връщаме се към Alexandrina Beauty. Ценките използвам новата Shining палитра на Alexandrina Beauty, като започвам първо с цвят Magic. Започвам от вътрешната част на окото, за да мога след това да го прелея по-лесно с тъмна сянка. За тъмната сянка използвам някаква рандъм палитра, на която в момента няма да ставам да и търса марката. Блендираме, щом на Alexandrina Beauty не е важно. И след като сме направили преливането по цялото око, продължаваме с I'm a Star отново на Alexandrina Beauty. Нея слагаме само в края на окото и под него. Преминаваме към любимата ми очна линия, която знаете, че на мен ми е слабост. Тук виждате колко много се кефа, защото ми се получи доста добре и продължаваме с спирала. Ако аз не кажа, че ми се е получило добре, кой друг ще ме похвали? Айде още Alexandrina Beauty, yes! Таман се зарадвах и тя реши да го изпотроши в кадъра. Страхотно! Как я щупи тази палитра и ти не знаеш? Тя от толкова използване вече зададе багажа, толкова съм я изтормозила тази палитра. Но няма проблем, важното е, че на хайлайтера и ружей няма нищо, така че си ги използвам и ви показвам крайния резултат.